тук какви хора идват? Какви хора идват? Идват някакви момчета или мъже, някакви възрастни хора, където още взел си пенсията, бастуна му е в ръката, кача се в колата, търся някаква момиче, млада като мен, и ми пита, първата му е дума: за 50 лева ще ми направиш ли без... Може ли да кажа дума? Без презерватив и свирка, и накрая спермата да го събирам в устата и да си го глътвам. Това го искат мъжете тук, и аз за това не отивам. И за това повечето проститутките, циганките го правят тук, където свикнаха нашите българи без презерватив да работят. Това пък е живо болест. Дига краката, първата му е дума така: аз съм си платила, искам както аз искам, така искам да реагираш. И ми сваля гащите, и най-правото му е нещо, така се побърква с мен с ръце. Ако много знаеш момичето, както аз проститутката, както говоря с мъжът, ако много говоря, и накрая ям 1000 боя от него. 1000 тона бой ям. И накрая ни оставят някъде назвън града. Ето, преди 3 седмици ходих с един младо момче, лигнах с него, направихме 3 програми. Обаче задължително с презерватив. Аз го направих, взех от него 100 лева и накрая какво направи? Вземи парите и ме преби от бой. И преди 2 дена си изкарах шината от крака. Дете ли пази някой тебе? Не. Има много такива кандидати, където искат да пазят, обаче не е заради мен, а заради парите. Да. Мъжете карат ли ти да правиш някакви неща, които не искаш да правиш, например? Да. Кога беше това? Миналата месец ходихме, тук има един разчупен хотел. Там дори не ти искат нито лична карта, нито името ти запишват. Ето, този човек може да ми отрепи вътре, обаче на него той си взима парите и те вкара в стаята. Ходихме, има маса от стъкло. Той искаше да ляга отдолу, да си направи чаки с извинение, аз пък да гледа и да си направи чаки. Това ми правило удоволствие. Те затова ли идва при тебе? Защото като си платят и получават нещо, което други нормални жени не биха го направили. Да, всички така, ли правят така? Не, всеки ни прави така. Например, тук има момичета, където само работят начукани, без свирка. Обаче те знаят, че аз мога да направя френска свирка, френско чукани, 3 програми, и идват повече при мен, идват. Обаче искат повече без кондом. Това ми прави вече впечатление. Страхувам се, ще се разболея накрая. Ще умирам. Като нищо, като куче ще умирам. Ако откажеш? Ако откажеш, да, ако не искаш да го направиш без няма да ми дават никъде работа. Имам образование. 12 клас съм вършил. Обаче никъде няма да ми дават работа. Къде да отивам? Работих в комбината. Първата работа беше на шефа, той искаше с мен да спи. Аз ходих да работя с него, спих чисто, просто взех 150 лева, си върнах. Това ми беше. Значи хората извън тази работа, която вършиш, мъжете пак са такива, така ли? Да. Мъжете в момента са... От това нещо стават много егоисти. От нашите проститутки момичета в България. Те ги свикнаха да ти мушкат шише в да ти мушкат някакви салам, някакви краставици. Ето преди 3 дена дойде един момче, даде ми една краставица и даде ми $100, само да му мушкам аз краставицата, и си взе телефона, се снима. Това му правил удоволствие. И има някакви маяци, където идват с телефоните си, само да ти снимат, дават ти пари и ги продават по интернета. И ние няма начин какво да направим, защото ние слизаме тук за всеки глупост да го направим, само за някой лев. Нормални... Тук всичките проститутки имат свонници, много ги бият. Нямаш ли? Не, нямам. Ако искаш да... Сега, например, момичето не е работила 3 човека за цял ден. Ако не работи 10 човека, нито го прибира, нито му дава ядени, нито го кара да си къпи в къщи и го кара да спи в мазето. На този случай... Да, и в този случай бил съм свидетел, съм го видял. Защото аз повече работя, мен повече му угаждаше този пизвек, а на момичето даваше търмоз. В мазето спеше момичето. Трябва да скарват някакъв закон за проститутки. И на нас тук не е лесно много. Ето преди малко спря един джип, 3 младежи имаше вътре. Аз му казвам здрасти, той ми казва да те мръсна курва. Преди 5 дена фърляха ни на 3 момчета бяхме, фърляха ни бомба между краката. Аз щях да умирам направо. Опасно е, че просто много е опасно в пътя. На никой момиче младо не пожелавам
да се кандардисват на някакви момичета, на някакви момчета, защото ще развалят така тяхното семейство, тя ще се развали много. Макар, че ако ще да учи и 1000 години, не. Веднъж ставаш ли проститутка, ти си проститутка за цял живот. За цял живот. Сега фанах си на фартира, сама живея. Ако не се лизам в пътя, няма да ям. Тук, с някакви клиенти. Ето днеска имам само 2 сифте, където направих една френска свирка и френска чукан. Това беше. И никой от мъжете, които идват при теб, не се интересуват от това нещо, така ли? Някой питал ли те, случил ли те се, така? Някакви хора просто да дойдат да се държат нормално с теб. Има някакви хора, само те това го правят някакви пенсионери. Идват, се държат добре с тебе, отиват и някъде на кафета, черпи, дори след секса, когато ляга с него, пак да черпи с някакви пари, да съм доволна и той е доволен. Само го правят това пенсионерите, малко по-възрастните хора. А младите хора идват ли, само гледат да ти чукат и това е. Много са груби. Знаеш какво направи? Аз му казвам студено, искам в колата да лягам с тебе, да се чукам. Той ми каза, не, ще слизам и отгоре в капака, ще ти чукам. Студено, когато валеше. Ако помните кога беше. И тогава, да. Не му пука. Той му казва, това ми прави. И аз казвам на тях, с извинение, казвам, да не шмъркате нещо, антивитамини, антивитамини, казвам, да ни правите, казвам такъв нещо. Казвам, това не ти интересува. Заспала, казва, и аз се надопитам и си гледай на работа. Казва, гледай напред, аз си знам работата. Значи, когато той си плаща, може да прави с тебе каквото си поиска. Да, ако иска, може да ме отрепи. Обаче, макар си лизам и тук с много голям страх, задължително това хич, не искам да го кажа, задължително, взимам и антивитамин. Всичките проститутки. Всичките. Да имам и кораж, защото такъви егоисти идва. Ето, взимам с колата, след него още една кола идва, където отива мини. Това е. Аз на ден се приготвям всеки ден с пари в джоба, в портмонето, защото и телефона задължително си слагам ваучер, когато идват клиентите. Аз го знам, че на ден това ще се случи най-минимум 3 пъти да ме оставят някъде извън града, много надалече. Не ти казвам, преди 3 дена от Кимера до тук дойдех пиша. Добре, защо не те връщат? Защото ни им пукали. Да, не пука, той си направи удоволствието и накрая ми казва, така гледай си на работата. Аз съм си платила за тази работа. Те са жените си, така ли са от нас според тебе? Имат ли жените, които идват при тебе? Дойде за последно една лесбийка с мъжа си и ми казва, ти с жена ми ще се лижиш, аз и ще ви гледам. Ходихме, направихме тази удоволствие с момичето, се върнахме. Нищо нямаше и питам аз сега на човека, това какво удоволствие ти дава? Аз след скръшно на момичето, да ни чува момичето. Знаеш той какво ми каза? Чисто просто казва, аз не живея с жена ми, където го обичам. Живея с него като робиня, защото ми върши много услуги, много работи ми върши. Чисто просто не го обичам, казва, как бе? Кровърлъка. Обаче казвам, ето за последно един мъж дойде. Фанал го търпер от някаква проститутка. А знаеш какво ми казва? Моля се казва, знаеш ли някаква лекарства? Казвам, как може? Казвам, и да си го взел то болест върху тебе и да идваш на мен да питаш как да си лекувам. Отивай, има си диспансер. Да, така и така мислят. Проститутките. Да, проститутките за това нещо мислят. Да, за лекарка ставаш. Ето за последно си един младеж от войника сбягал да спа с него, нали, не е отрязан, кожичката му отвън, стана на кръв с извинение и припадна при мен, ми казва, направи нещо. Казвам, чакай, аз съм проститутка, не съм аз някаква лекар. Какво мога да направя? Аз само мога да направя с телефон да викам бърза помощ и да се скрия аз. Проститутките ги обичат мъжете или за парите, или за това е. Само за тези неща.